come and get it. Здравейте хора, аз съм Ник 1 и днес представям моят сървър на 1.7.2 е версията. Ето вижте, да ви докажа хостер. Така, да започваме. Това е спаунът. Чакайте хоричи. Е го спаунът тук. Сървърът може да се влиза с премиум аккаунт, но и с кракната версия. Може да се влиза. Така, значи като слизате долу, можете да отидете в влакчетата и те още не са готови. Ето тук е портал към креатива. Сега ще взема на количка. И тук вод към порталите. Ей са, примерно тук. Дори имате и фри колички. Ще ви покажа после. И направо отивате в креатива. Ето. Слизате от тук естествено. Махате ключката и се директно в креатива. Тук сме ви обяснили как да си вземете под, но ако не можете, пишете ми на мен, аз ще дойда и ще ви помогна, ще ви взема под. Естествено, ще ви добавя. И така да се върнем с портала и отиваме. Сега само този портал е направен. Няма други портали. Така, сега се върнем. Също има шопове и да, сървър се казва Flame PvP и ето тук имате безплатни ключки фри. Да, ето. Така. Има също сет холмове, може да се ресните къщата. Най-добре ще обадете на мене, де факто. Аз да ви ресна къщата, най-добре ще е. Така, ето тук сигурно ще... сървъра наскоро съм да кажа. Тук ще напишем най-вероятно правилата или LARP екипа тук ще направим. Все още LARP SMS система няма. Тук ще напишем пак някакви правила. И да вече LARP-овете. Да, LARP. Ето го LARP евент. Само ме телепортирам. Ето го. LARP евентовете са, значи ми евент е от 5 часа. Да, от 5 часа. Мега евентът е от 8 часа. Мега евентът е от 8 часа. Ето вижте броните фулки. Натуралки. Да. Аз съм си играл да ги пълня и да ги енчантвам. Другия LARP. Фри. Не, фри е шопа, между другото. Хората още не е завършен, така че няма да отивам там. Ще ни при LARP хотел. Ние го правим с co-hostера. Дори е изписано името на сървъра. Flame PvP. Така, тук може да си останете хора, но все още не е завършен. Тук може да си останете, може да, естествено трябва или с пари да плащате, или да давате диаманти или голд за няколко дни. Тук има футболно игрище, има плагин. Омага, паднах. Да, има рейс, се притеснявайте. Ето тук другите етажи. Сега ще ви покажа един от
това. Един от етажите. Ще има IP под описанието. И дори на заглавието ще има IP. Се притеснявайте. Да ставаше незавършена. Сега ще ви покажа коя стая. Чайче, къде беше тя стая, бе? Аз тук бях. Чай, къде беше? Ага, къде. Къде е една много хубава стаечка. Ето вижте, тук можете да седнете. Да, има половина. Тук може да седнете и да гледате телевизор. Да. Ето имате и баня. Също има половин за гледане на телевизия, не се притеснявайте. Ето тук туалетната и деца може да се къпите в кабинка. Така. Ето. Така, тук е спалнята. Да, чакайте малко. Забравих, че тук. Така трябва да бъде. Ето тук може да си легнете. Тук също, ако сте повече хора, 4 човека би трябвало да могат. Тук ви е нещо като гардероб. Ето вижте, тук може да сложите разни неща в честа. Така, преминаваме към другия ларп. Това е накратко, но ще има и по-хубави стаи. Джай. Ето ларп Джайо. Който направи някакви бели и по-скоро, ако някой дразни и някой не се чува от къщата му, де факто ще иде в Джайла. Тук не можете да се телепортирате, вито може да чупите, така че гледайте да не стигате до Джайла. Защото ако примерно седите в къщата му или ако убиете някакъв човек в къщата му, а не на PvP зоната, де факто ще отидете за 20 минути в затвора. Примерно ако направите, ако грипате, отивате за един ден в затвора. Там някой се стрял къщичка. Чудесно. Така. Също има и Survival. Има и мини-игри. Първо път мисля, че това ли беше. Не съм играл много време от сървъра. Да, къде е PvP-то. Къде е PvP-то? Още не е завършено. И още се подобря. Да, така някой примерно може да падне в лавата. И после не може да излезе. Така, тук пак можете да се биете и тук обаче трябва да се взривява още. И ще се пуснат лиани. И все още казвам, че PvP-то все още не е готово. Ларп, какво остана? Ларп шопа нито не е завършен, сървивал. Ще го бърках. И къде? Трябва да съм да ме телепортира. Ето това е Ларп Survival. И той все още не е завършен, но реших да ви го покажа. Ето го. И тук ще си излизате и ще си оцелявате на воля, който иска. И това беше за това кратко ревю, хора. Довиждане. Ето, това е ревюто на моят сървър. Довиждане.